Здравейте, хора! Това е петото ни клипче, в което ще говоря за контролните и реакцията, която човек ги получи. Когато човек получи контролното и има петица или шестица. И когато има двойка. Оу, пак ли бе? Да, бате. Това е за клипчето и за контролните. Поне аз така реагирам, може би и при други хора така. И окей, благодаря на всички хора, дето по някакъв странен начин ме подкрепят, но да. И така, аре, чао, това от мене.